Днес ще хода на заболекар. В принцип сега много ме е страх сега да хода. Така че сега отивам. И друг път по средата няма да кажем това. Да, страх не страх, хода, какво да правиш? Единственото нещо, което се надявам е да нямам пулпит или зъб, който кариеса му да е станал мега голям. Защото на този стол и единственото нещо, което се страхувам, са машинките там, 4-те машинки. От друго не. Мисля вече. Много ме е страх. Буквално ви казвам истината. Тук направо стомаха ми е свит. От страх. Буквално страх. Буквален страх, буквално. Какво да правиш? Сега трябва да пресечем световар. И сме скоро близо там, което това изобщо не ми харесва. Дали ще успеем да фанем зеленото? Ще успеем ли да фанем? Добре, де. Ще успеем ли? Не успях. Тъкмо на време успях, сега светна червено. Така че ще се видим после. Вижте каква интересна кола. Вижте им колите. Хеликоптер. Тази площадка съм израснал тук. Ами надявам се той да спре, защото аз... Да. Так му си говорим тук, че... И като спре, но се забравят, не мога да търпа, дигам ръка, моля, спирайте. Да. Да. Тъкмо тук си говорим, че когато ме боли с машинката да дигна ръка, но се надявам да не ме боли чак толкова много. Вижте, тук има знак, тук не е туалетна за кучета. Ама знаете ли сега кое е тъпото? Сега тъпото е, че съм поне имам още 50-60 метра до кабинета, което изобщо, изобщо не ми харесва. Що ли да ми харесва? Но да, сега се връщам. Почти стигнах. Ама ние имаме буквално още 7 минути до часа. Ама ние подранихме. Това е звука на една машинка. Въпреки че не беше точно такъв, но така ще чувствам по време на процедурата. Ей! Хора, тази улица и завъртваме надясно и сме там. Ама аз съм първи обаче, като изобщо, изобщо ми харесва. Не по дяволите, тук сме хора, тук сме, така че нека да влизаме. Хора, майка ми е първа, не аз. Пак е нещо, ама пак. Тук съм пред заболекарския кабинет. Направо много ме е страх, не знам какво си мисля. Много ме е страх. Като видя уния машинки, направо умирам. Младе. Сега видим след процедурата, живи и здрави. Чао! Ще обичам ви много. Юху! Хора, ето ме след. Едва ли се вижда, но процедурата минала, болеше ма с машинката и с други неща ма болеше, ама не ме болеше чак толкова, колкото машинката. И представете ли си, че ако беше по-дълбок кариес, аз нямаше да издържа с